От всякъде чувам слухове, за мен стига. Ванко едно е пак във висшата лига. Те шибаняци се опитаха да ме спрат, не можаха и решиха да ме оберат. Една скалъпена позорска полицейска акция, фарс превръщайки ме в медийна атракция. Виждам ужаса и с смаяните лица на жена ми и собствените ми деца. Не се страхува и сине, не плачи и заеби ги. Тате няма да бъде за дълго във вериги. Караха ме в интриги и ме оплюха, не спряха, изкараха ме едва ли не обществена заплата. Съдиха ме, прегазвайки ми всичко мило, само и само да ме видят нешибан, но то безсило. Навън също ме проклинаха да бъда какъв ли не, но само Бог знае моята присъда. Говориш, но нищо не казваш, че си шибаняк ли показваш. Не знам какво ми доказваш, но като дух пред мен се размазваш. Говориш, но нищо не казваш, че си шибаняк ли показваш. Не знам какво ми доказваш, но като дух пред мен се размазваш. Бях малки смел, играех и печелих, намерих пътя на живота си, но докато се целех във враговете си, пред мен изникна проблема. Самият аз се бях превърнал в мишена, съвестта ги накара да ме мразят. Омразата ги накара да пробват да ме прегазят. За кой шибаняк щеше да бъде отекна, да облече майка ми в черна дреха? А кой син може да легне и да заспи с образа на майка си опляна от сълзи? Може би това държи и изострени сетивата ми, а мислите летят една след друга в главата ми. Има неща, които пази вътре в мен, има неща, които чакат своя ден, има неща, които искат своето време и които само Бог може да вземе.